Както разбрахте, продължаваме с нелеките разговори в студиото в следващите минути. Нелеки разговори по принцип, но особено когато наближават най-светлите християнски празници. Но и с призив и помощ, ако можем да, така, и да съдействаме с нещо, разбира се. Една майка, която се бори за детето си, то е с синдром на Даун, отнето от институциите в Испания. За тормоза, на който малкият Томи е бил подложен през всичките тези години в кралството, в различните училища, в които е бил записан. И защо в крайна сметка в опитите си майката да защити детето си, да го отърве от този тормоз, с подаване на различни жалби, в крайна сметка сега той не е при нея, отнети е. Предстои дело, което да реши и това с родителските права. И като говорим за родителски права и правната гледна точка в този казус, ще говорим и с адвокат Йорданка Бекирска, която е в нашето студио. Здравейте! Здравейте! Президент на Комисията по семейно право към Федерацията на европейските адвокатури и Страсбург. Казваме това, защото е и международния казус, така че да разгледаме изобщо това, което може да се направи и на международно ниво. Предлагам ви обаче първо да чуем и майката Вергиния Кръстева, която трябва да е на пряката ни линия. Вергиния, здравейте! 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 Опитах се набързо да преразкажа казуса, но той трае от години, от доста дълги години. Вие решавате да заминете за Испания в търсене на по-добър живот за себе си и за детето си, с надежда и за лечение там. Какво обаче се обърква на място? Пристигнахме в Палма де Майорка през 2015 година с огромна надежда за по-добър живот с синът ми Томи. Веднага го записах за училище и той започна първата учебна година през септември 2015 година в държавно училище Сомписа. Първоначално всичко вървеше много добре, беше много щастлив с децата от различни националности, всички много го обичаха и имаше нужното внимание, поне от страна на децата. Докато на един рожден ден от класа на майките ме уведомиха на децата, че синът ми е малтретиран в училището и аз дали знам това. Аз им казах, да, виждала съм синът ми понякога да има някакви рани или синини, но те са били малки и съм си мислила, че наистина, тъй като е доста игриво дете, че нормално от играта, която е с децата в училище, да получава. Те ме посъветваха да отида в сутрешната закуска, да погледна на училищния двор какво всъщност се случва с синът ми Томи. И аз отидох и забелязах веднага, че синът ми го малтретират групово деца, различни, на различна възраст. Те го душиха, сваляха му гащите, биеха му шамари и какви ли не още гаври. Направих снимки и веднага се обърнах към директора на училището с молба за помощ. Той ми направи скандал и ми каза, че в никакъв случай нямам право да снимам и че детето е добре гледано в училище и че това е играта просто. Нормално е. А самият Томи, разказвал ли ви е за това, което му се случва в училище? Вие самата видяхте ли някакви признаци за тази гавра, за която разказвате? И знаете ли дали по някакъв начин е била провокирана? Синът ми Томи е изключително добро и кротко дете, макар че с увреждане. Аз тази гавра видях, тъй като училището, училищният двор се вижда много добре отвън. И се вижда, да, аз ви попитах преди това да бъдете свидетел на всичко това. Детето по някакъв начин промени ли поведението си? Беше ли разстроено, когато го прибирахте в къщи? Разказвало ли ви е, да, той нещо?
Да, казваше ми, той малко говореше, тъй като беше на 4 години и половина, доста мъничък, и той в момента не говори много, но успява винаги по свой си начин да ми обясни какво всъщност изпитва, чувства и така. Да, той ми казваше, че го душат, че го скубят. И отделно аз видях как му свалят панталоните, сваляха му и долните гащи, и той сам се мъчеше да си вдига гащите, да се оправя. Да, разбирам. Ще ви прекъсна тук не заради нещо друго, защото ние искаме и да навлизаме в вашата болка и отново да преживявате всичко това, разказвайте. И го мисля, че нашите зрители придобиха ясна представа за това, през което е минало. Но аз ще се опитам и малко да съкратя разказа, госпожо Кръстева, защото ни остава и много време. Вие го месите в други няколко училища, там нещата не се подобряват, даже напротив, проблемите остават същите, както с учителите, с директорите, така и с децата. Подават различни жалби към институциите в Испания. Тяхната, как да кажем, агенция за закрила на детето, реципрочната в кралството, не обръща внимание на всички тези сигнали, минавате през съдебни битки. За да стигнем до положението, в което сме в момента, Томи ви е отнет, той не е при вас. Изобщо не сме били никога допуснати до съдебно дело. Делото предстои. Да, делото, което предстои, е относно отнемането на детето. Относно първото училище и второто, имахме назначени служебни адвокати, които след около 2 години формално ми изпратиха просто по имейл, че това е било една игра с детето и че всичко приключва, тъй като няма данни особени за престъпление. Това е нормално. Но защо се стига до отнемането на детето от вас, настаняването в институцията, дори и невъзможността бащата да се грижи за него, защото вие сте разведени с бащата, разделени с бащата на детето, но той също и в Испания в опитите си да го вземе. Защо се стига до тук и как? Да. Най-тежката агресия и малтретиране в последното училище, което се казва Сан Хосе де ла Монтания, с религиозен елемент. Училището е с монахини и с преподаване на религия. Детето още от първия ден отиде много щастлив във въпросното училище. На първия ден, след като отидах да го пребера, го видях, че той плачеше и пищеше и беше легнал на пода. Видях, че има рани по ръката и веднага попитах учителката и монахините какво се случва с него, и ми казваше тогава Томи, че е малтретиран от децата. Това е на първия ден през 2019 година. А кога се намесват институциите в цялата тази картина? Испанските такива? Цялата тази картина се намесват институциите още от 2017 година, тъй като първата жалба за първото училище пуснах тогава. През тези 2 години, 2015 и 2017, аз само ги молех да обърнат внимание на детето ми. Това беше в първото училище. Нито съм пускала жалби, нито съм взимала медицински, защото не знаех, че така трябва. Разбирам, но как се стига така, че нещата се обръщат срещу вас? И вместо да се вземат мерки в училищата, и в последното включително, институциите решават, че вие сте опасност за собственото си дете. И най-вече, госпожо Кръстева, да, с какви аргументи решават това? Да, тъй като аз започнах в това училище, имаше много наранявания, всякакви дръскотини и рани, да взимам медицински. И различни лекари от болницата и от здравните центрове много често ми казваха, че това не може да продължава и че ще съзират всички испански институции, както социалните служби, както и МАС, това е закрила на детето, които отнеха моето дете. И ми казваха да пускам жалби в полицията, и въпреки че аз съм ги съзирала, и лекарите, които пишеха във всяко информе, казваха, че всяко информе, извинете, това е епикриза, която се изпраща едно копие и до социалните служби, до дирекция на училищата, до закрила на детето. Въпреки това нямаше никакво реагиране от никой и ми казваха,
че по-скоро аз си измислям, нали, че детето е малтретирано, че това е една игра и започнаха от ИМАС закрила на детето, които отнеха моето дете, да ме издирват почти всяка година от 2017-та и да ми казват, че детето не е малтретирано, че това са едни измислени неща от мене. Показвах им медицинските и снимки, и видеа, казваха, не, не, това е една игра, няма никакъв проблем. Това е испанските власти. А вие търсите ли помощ от българските такива на място, като български граждани? Те можеха ли, направиха ли нещо, за да ви защитят? Да, търсих съдействие, участни лица, мои приятели, които са ми помагали доколкото могат, но... А от консулството, от външно министерство, от български институции? Да, съзирах българските консулства постоянно и трите в Валенсия, и в Мадрид, и в Барселона. Ние сме на района на Валенсия. Също външно министерство. И какво ви казаха? Министерство... Какво направиха или не направиха? Те казаха, че няма в правомощията да се намесват в отношенията ни с училищата и изобщо от външно министерство. Казаха, че не могат да се намесват друга държава. А госпожо Кръстова, нито вие, нито Томи имате испанско гражданство, нали така? Само с български паспорти сте. Да. Между другото, наистина трябва да приключим, госпожо Кръстева, разговора. Кога е делото? Януари? Делото първо беше назначено. До този момент нямаме никакво съдебно дело. Не сме минали първа инстанция. Аз се водя, че съм с отнети права. Бащата също. Имаше назначено дело за 15 декември. Но делото беше отложено за 13 януари. Което ще е 10-я месец от отнемането на детето. И на това дело трябва да се реши дали Томи да остане в институции или да ви бъде върнат. Нямам представа да ви кажа, тъй като в Испания, тъй като с многото родители, които съм разговаряла, казват, че тук се протакат нещата и просто могат да държат. Даже адвоката ми каза на последната среща в ИМАС с психолога, че тук е нормално в Испания и 5 години да държат дете така изолирано и изведено от биологичната си среда. Може 5 години да го държат без съдебно дело. Дано не се стига до там. Последно изречение, моля ви. През цялото това време, казах в началото, вие заминавате за Испания, за да търсите по-добър живот. През цялото това време, когато виждахте как се отнасят към детето ви и към вас самата, не мислихте ли да се върнете в България? Защо не се върнахте? Да, мислила съм, но тъй като от 3 години и половина някъде вече имаме жилище, което е под наем, но сме много щастливи в него и се чувстваме спокойни. И винаги съм се надявала, че ако намеря училище, което детето да бъде прието и обгрижвано добре, проблемите ще ни се решат и ще мога да работя и да намерим нужното спокойствие, тъй като когато детето е във ваканция, няма тези проблеми и въобще с относно жителите в града и от различни националности. Много обичат детето ми, навсякъде го поздравяват и с да, много е щастлив. Добре, госпожо Кръстева, благодаря ви за... Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви, че се съгласихте да изобщо да разкажете вашата история, която наистина е много тежка. И сега ще продължим и като коментар в студиото, защото правния казус не е никак лесен, госпожо Бекирска, нали така? Да, не е лесен правния казус. Той е с международен елемент и в резултат на това, което всъщност стана вече ясно, да ви кажа, че в момента, в който един български гражданин отиде да живее в друга държава и се установи там, местоживеенето на детето, в случая и на майката, става испанско и от този момент нататък, независимо какво е гражданството, единствените компетентни институции са тези на територията на мястото, на което живее. Тоест, това означава, че в конкретния казус българската държава
няма наистина правомощия и не може да се намеси в взимането на решенията, които следва да бъдат взети по отношение на дете, български граждани. А посредством институциите на Европейски съюз, съдилищата и други такива, не може ли там да се действа през тях, с тяхно посредничество? То това е всъщност европейски регламент, който определя компетентния орган, който може да вземе подобни решения. Тоест, това означава, че ако детето живее в България и е гражданин на Словения, например, българските институции са тези, които са компетентни да взимат решения по отношение на детето, когато местоживеенето е определено на територията на България. И съответно българският съд да реши. В случая е испанският съд. И това, което може да се направи, е ако навреме бъдат сезирани българските институции. Тоест, дамата каза, че от 2017 година е под наблюдение на социалните. В интерес на истината, това е първата стъпка, първата мярка, която се взима и те провеждат наблюдение доста дълго време. До момента, а последната, най-сериозната е тази, която се намираме в момента. Но вие като слушахте този казус и доколкото сте запозната с него, как е възможно толкова години едно дете да бъде тормозено, институциите да казват, че това не е така, играе и така нататък, или пък е възможно да версията да е различна? И е възможно наистина да не е тормозено. И е възможно вкъщи да има някакъв проблем. Не знам, двете гледни точки са тези. Нали? Тази, която казват институциите, са отнели детето от майката, защото тя е опасна за детето. И другата, на майката гледната точка, която казва, то беше тормозено навсякъде и по всяко време. Причината да бъде отнето детето не стана ясна от разказа до момента. Дали е защото има съмнение, че майката не може да полага грижи самостоятелно за детето, тъй като то има увреждане, а изключително е трудно да се отглежда дете с увреждане. Между другото, аз подготвяйки се за днешното предаване, четох на сайта на Барселона, на консулството в Барселона, че синдрома на Даун е едно от обстоятелствата, които изостря вниманието към деца на социалните, към деца в едно подобно състояние. Извинете, само за да кажа още нещо на нашите зрители, е важно като уточнение, подробност, която не стана дума в разговора. Не само, че е със синдром на Даун, Том има придружаващи много други заболявания, които трябва също да бъдат под лекарски контрол. Първо. Второ, той тук е бил с 90% ТЕЛК, 70-80%. С заминаването си в Испания, там комисията му определя доста по-нисък процент, което означава, не само, не говорим тук дори за финансите, означава, че на него той е лишен от възможността да има придружител, асистент, в училищата. И това, което майката писа към нас, е, че много често се случва той да е изпотен, да настива, никой не му обръща внимание да го приоблича на място, той не може сам да ходи до туалетната, да не изпадам в такива подробности. Искам да кажа, че наистина за това дете трябва да се полагат особени грижи. Точно така. Въпросът е обаче, че в Испания законодателството явно е различно от това, което ние пък очакваме тук. Защото в България деца в подобно състояние задължително имат личен асистент, който знаете, че се осигурява и това най-често са родителите. Следователно е изключително са обгрижени, имат и ресурсни учители, имат и учители, които ги придружават през цялото време и им обръщат специално внимание. Тоест, от една страна децата са интегрирани в общия брой деца, които са деца с увреждания и деца без увреждания, за да могат да бъдат социално интегрирани, а не изолирани от една страна. И от друга страна са обгрижени по специален начин хем от асистент, хем от учител. Това е българския модел. И той е добър с оглед на това какво предлагаме. Обаче във всяка една държава нещата изглеждат по различен начин. И всъщност нашите очаквания към испанското правителство и съответно държава би следвало да са такива, каквито законодателството предвижда. И самия факт, че детето е отнето, това е мярка, която те са преценили, че трябва да бъде наложена. Дали е ефективна, е единствено и само преценка на съда, която сега ще бъде взета. Но аз не мисля, че тук има добра грижа за детето с оглед на твърденията на майката. Но всичко това следва да бъде установено. Защото то сега е настанено в апартамент, да, в който има само деца с увреждания. Тоест,
точно така изглеждат нещата. И където също не е добра обгриженост, според майката. Именно, впрочем, има допълнителни и здравословни проблеми. А дали все пак, госпожа Бекирска, не можем да говорим и за някакъв вид институционална дискриминация, поради това, че тя е чужденец в тази страна. Именно поради тези механизми, които вие споменахте, които прави изключително трудно за майката да се бори за тези за родителските си права, за това детето и да бъде при нея. Аз от широкия поглед, който имам в подобни ситуации, мога да ви кажа една статистика. По-миналата година всъщност имаше статистика за това колко български деца са били отнети като мярка на социалните в държавите в света. Те бяха 107 деца български. В резултат на това Българското министерство на правосъдието предприе една кампания информативна, за да може да информира българските граждани, които искат да живеят в чужбина, какво да правят и към кого да се обръщат и как да бъдат сезирани и привлечени българските институции и от кого да очакват подкрепа. Там много ясно в тая кампания стана въпрос за дискриминацията, тъй като от една страна хората очакват, че след като са български ниво, на институционално ниво, след като са български граждани, това означава, че следва да бъдат защитени от българската държава, но правилата са такива, че компетентността е на териториално ниво, местния съд съответно взима решения от една страна и от друга страна дискриминация няма. Тя просто е презюмирана, но всъщност няма. Така както работи бавно системата в настоящия казус, така работи по всички други казуси. Благодарим ви че... за този разговор. Много оплетен казус. Януари месец ще проследим делото. Тук изникна и въпроса, защо отнет и възможността и бащата да се грижи дори за детето. Разбираемо, ако е разбираемо за майката, защо и бащата? Всъщност... Защо не и роднините? Точно така. Те са първите, които са били потърсени по някаква причина в настоящия казус, но не знаем защо не са били одобрени пък от друга страна. Тъй като точно така е започнал казуса и това са правилата. Какво ги съветвате в едно изречение да направят сега? Да изчакат делото, да видят резултата? Да изчакат делото и да се подготвят много добре с доказателства по отношение на твърденията, които имат, за да могат да убедят съда, че насилието е причината за това детето да, в училище, причината за това детето да се чувства по този начин, да бъде малтретирано, а не майката и тя съответно да си докаже родителския капацитет, за да може да си вземе детето максимално скоро. Да и пожелаем успех в борбата. Благодарим ви за този разговор. Благодаря. Ще продължим да следим, разбира се, казуса и тепърва.